Здравейте, позволявам си да споделя с вас своята теза, защо ни лъжат на база на веществени доказателства в видеята за Петрохан, които видяхме. Трите намерени мъртви лица на територията на хижата на втори, на следващия ден. В дясно се вижда, на този запис се вижда кемпера, с който те малко след като се взимат с Богом, се качват на кемпера и напускат района на Петрохан и ще ви обясня неговото движение по... Видяхме кадри от брифинга на МВР в YouTube. Сега ще видим кадри в TikTok от BTV новините и профила на Нова телевизия. С по-детайлно и качествено изображение. Гледайте! Тръкна му падне. Надявам се да сте гледали внимателно. Пуснахме първо кадри от 10 часа и 8 сутринта, когато групата уж се разделя. След това кадри от 16 и 20. И имаше нещо много интересно, което сега ще може да наблюдаваме заедно. В момента виждате кадрите от 10 и 8 часа от брифинга на МВР. Голямото изображение от така наречените камери с сравнително лошо качество. Сега очакваме да видим и кадрите от 16 и 20 часа от същата позиция. С нашия екип сме ги насложили един върху друг, за да може да обърнете внимание специално на конкретни детайли. Да видите има ли разлика в рамките на 6 часа в кадрите. Привидно изглежда, че няма. Снегът е един и същи, даже снегът е на 100% един и същи, което дори е малко странно в рамките на един ден, в който температурата пада под нулата, половият се качва над нулата, но нека да погледнем детайлните видеа. Гледаме видеото от 10 и 8 часа. Гледайте внимателно, после ще ви покажа какво ни интересува и къде са големите разлики и защо според нас двете видеа са заснети в два различни дни и респективно ни лъжат. Това са кадрите с високо качество от 10 и 8 часа. Така наречената група в момента си взима с Богом, по думите на МВР, спрямо техния брифинг. Това са кадри от 16 и 20 часа от същата камера с високо качество. Има един малък детайл, който не се вижда на пръв поглед, но ако се загледате, ще го забележите. Този малък детайл ще направи голямата разлика. Това са висулките по стрехата на покрива. Анализирали сме температурата за деня, метеорологичните условия, облачността, вятъра. Виждате огромна разлика. Висулките ги няма. Това се вижда в разликата между двата кадъра. Това е доказателство, че видеята са заснети най-вероятно в два различни дни. Вероятно звука е монтиран или изобщо цялото видео е монтаж. Ето, това е много близък кадър, зумнат. Двете видеа са насложени едно върху друго. Видяхте разликата. Тези висулки в ляво ги няма. Дали са се образували наистина за 6 часа? Виждате, това са висулки с размери около 50-60 см, съдейки по размера на прозорците. Виждате, че висулките са образувани сравнително равномерно по цялата дължина на покрива, без цялостното снежно покритие да търпи промяна. Снежното покритие е еднакво. Възможно е да се нагрее покрива до такава степен, че да се образуват висулки, но е изключително малко вероятно и то с такъв размер.
което ни навежда на това, че вероятно ни лъжат. Вероятно нещо се крие, вероятно има нещо нагласено, вероятно аудиото е добавено допълнително, вероятно може и да не разберем за какво става дума, ако не вземем сериозна гражданска позиция и не се вдигнем. Използвахме и ChatGPT. ChatGPT няма да ни каже дали ни лъжат или не, но на база на анализа на визуалните маркери, снежната повърхност, високите и съпътстващите метеорологични условия в конкретния ден, 1 февруари 2026, когато публично, наказателно са екзекутирани, според моята теория и според теорията на много хора, 6 души. Тяхните семейства са очернени, за което им изказвам искрени съболезнования. ChatGPT ни казва, че на база на тази информация двата записа вероятно са заснети в 2 различни дни, а не в интервал от 6 часа в един и същи ден. Така че бъдете интелигентни, бъдете будни, мислете, проверявайте всичко и нека да се вдигнем на бунт, за да не ни лъжат повече.